Здравейте! Преди днешния вид искам да ви приканя да се абонирате за канала, ако харесвате това, което правя, да лайкнете и да коментирате някои от видеята, а защо пък не да напишете вашия любим мой вид. Така помагате супер много на мен и на канала ми, за което сърдечно благодаря. И сега вече към вица. Отива нашия на един гьол да лови риба и хваща златната рибка. Обаче златната рибка, така уморена вече, му казва: виж сега, днеска ме хваща за 10-ти път, ще ти изпълня само едно желание. И пожелал си нашия да може да свършва заедно с жена си. И минават се 3-4 дни, идва нашия пак на гьола и се провиква: златна рибке, златна рибке, златна рибке. Тя излиза от водата: какво искаш, бе, ти си се развикал тука? Виж сега, аз си пожелах нещо, обаче искам да го отмениш. Що, бе, не ти е кеф да свършваш заедно с жена си ли? Виж сега, то ми е кеф, обаче свършвам по 10 пъти по време на работа.